Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате ние сега в FIFA 18 и започваме с The Journey. Освен това ще направим още доста интересни неща с пикпуки и чокото. Но сега аз ще цъкам The Journey и ще го започна от начало, понеже имаш опция да го продължи от FIFA 17, но там не играх толкова сериозно и затова ще го започна днес от начало. Освен това искам да добавя за всички хора, които са си взели играта от Ozone или ще си я вземат. Ще получат ето този албум за стикери, където ще могат да си залепят стикери на съвсем рандом отбори, които ще им се паднат от стикерите на играчите им. Освен това, един стикер струва 40 стотинки, ако се чуете откъде да се закупите, вътре в самият албум пише на последната страница. Така, сега аз имам няколко стикера и искам да ги отворя сега. Така, отвори това пакетче, първото, и вътре в него не е само един стикер, а са няколко. Така, първо имаме един играч, след което имаме още един играч. После какво имаме? Реал Мадрид срещу Кашима, 4-2. Това е от 2016. Аха, сетих се за този матч, да. Така, ето го. Той реже стадиона, вау. Така, след което имаме още един играч и накрая имаме екипа на Пари Сен Жермен. Така, втория пакет, хора, ми се падна златна карта, а именно логото на Базел, вау. Така, след което имаме Лукашчо, човек, който не познавам. Той е приятел. И тук какво имаме? Това какво трябва да бъде? Пак са някакви уж златни карти. Имаме Кристиано Роналдо. След което имаме Лука Модрич и Гако Шибасаки. Китайски ме, трудно за произнасяне. Така, отново от същия матч. Ето ги тримата. Камерата обаче малко трудно фокусира, за жалост. Каква е тази карта? Падна ми се някаква 3D карта. Пише FIFA U20, женското световно, купата за женското световно, вау. И тя е някаква такава 3D, но не знам вие, то на камерата няма как да си личи, за жалост, вау, има някакви балончета. Мале, мега яка карта. След което имаме... нищо интересно нямаме, да. Ето да ви покажа. Да видим отново нещо голямо. Така. Не те знам. О! Куртуа! Ха-ха! Добре. И накрая имаме отново... Чакайте, бе. What? Мале, тия са почти еднакви. Аз почти не направих разлика. Викам, защо да фак само един и същи играч е сложен. Реално са различни, но наистина тия първите два много си приличат. Добре, след като отворихме всичките стикери, е време да започваме и с Алекс Хънтър. Да изберем отбор. Така, знаете, че колкото по-слаб отбор изберат, толкова повече ще играя. Така че... Да видим. Искам ли да започна от някой по-добър отбор? Или... Всъщност... Колебая се между два отбора. Знаете ли какво? Тия двата отпарат. Ще играя в Тотнам. Позицията, на която ще играя, ще бъде халф, понеже не ми си играе централен нападател. И да. Това беше преди. Тук май я вкарах. Ако не се лъжа. You're serious about going pro, you're going to have to make football your life. 4 years in the academy and it all comes down to an exit trial. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. Tommy's giving. Wait, dad. Bye, son. 2-1, do not go. Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose... Harry!
Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. Аз не го довърших, това нещо не го помня. But I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino, found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker. You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will. Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, he'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mama has my new number. Добре. Продължавам от там, дето не бях стигнал, но няма значение. EA Sports Presents. Рио де Жанейро? Бразилия? Фо? Какво правят тук? Wow. This isn't exactly how I planned to spend the last day of my holiday. Mate, couldn't come all the way to Rio and not experience some real life. This is what it is. Streets like this, that's where Pele learned to play. Ronaldinho, Roberto Carlos, Neymar. Here we go. Някой от вас играл ли? Мега яка е. Да видим де. Streets, same dreams. Оцелиха го. Steady Eddie, nothing rattles you, does it? Roberto Carlos, legend. Well, maybe I'll play for Real one day. Oh yeah, right. And you'll never take a free kick like me. Alexander, Alexander, vem jogar com a gente. Premier League, Premier League. What's he saying? Is there anyone who doesn't know who you are? Danny Williams, big championship star. Tu é de Poche. Wow. All right. Hey. Yeah, I need your play. He's not on my team. And he's on my team. All right, fair enough. Time for the Williams to take your kids to school. But we have fun. Не се разбираме, ама само това да познаем английски. Ей, това е. Ей, сега ще ги туширам. 3, 2, 1. Let's go! О, но той прави някакви текуща. Още ми жонглираш и я ще щупя краката. Леле. Оле, край! Караха ми! Ама аз не мога никакви текчета. Леле, това ще е срам и позор. Това ще е срам и позор. Бум! Yes, bitch! Един на един. О! О! Завива ми се свят. Не се получи. Това влезе ли? Ноу, добре. Цак. Оп, назад. И да му се не види. Добре, нашата пушот излез от тях. Това е по правилата на уличната FIFA. Любимата ми. О, газ, ще ти щупя краката, Мале, той пич как е за това. Бум! Как се пази с краката, мале, направено е много яко. И как ня взе. Браво, бе! Не! Вратарчето! Аз му е подарък без искам. Това много нечестно, бе. Има една минута. What the fuck? Аз съм включил на Legendary, това дали оказва влияние. Така, 4 на 3. Малеле! О, хайде пак ти пази. Не, обърках копчето. Тук не мога правиш пагат, тиниче. Браво, бе! Това спаси една топка. Човек да не повярва.
Някакви деца ни бият. Тия са лад. Пас са добрите. Изяш го. Не. Абе защо Алекс ще отиде натам? Какво се случва? Не. Добре. Чудно. Ще загубя от деца. Колко? 6 на 4. Имам надежда. Той я изкара. Опа! 6 на 5. Виждам обрата вече. 14 секунди. Не, нямам време. Нямам време. Give me the ball. Дай. Газ. Бутах се като пирон. Не. 3, 2, 1. Еми загубих. Кво, Саша, ми се смеете, че загубих ли? Thank you. Well played. Ужас. Okay. You gave me. Good game. Thank you. Thank you. Is that bad coming much? Загубих силно от деца, които са два пъти по-малки от мен. All right, take it easy. Good game. Thank you. Но аз какво да направя, че те са бугове? Пък и ако бях с джойстика, ще е друга, ама аз не мога да играя с джойстика. We let them win, right? Yeah, of course, mate. Ah, Nanke had some mass skills there, didn't he? Ah, yeah, but could he do on a cold, rainy night in Stoke? In it. Come on. Better be getting back to the hotel. Early flight home tomorrow? Oh, yeah. Wouldn't want to be late for first day of pre-season, would we? Така. Да, затова го знам. Да го махнем. Can't wait to get back into it. You always were a glutton for punishment. Don't show up to my show with you. Надявам се да има и... Мале, да, ако добавят онлайн тук с три, че е много яко да тук. А не да е отделна игра. Ще бе толкова яко. Energy. Не ги показвам сега. Кънтър Ретърнс. Айде! Срещу кой ще бъде първият матч? Нямам търпение вече да играя. Добре, връщаме се в Лондон. Добре. Няма да има тук сега, какво имаме? В гардероба. Си изберем някаква готина тениска. Бе. Това може би. Имаме и бузи и свичери, така че... Я да видим. Не. По-скоро само по тениска ще остана. Чак кога ми се отключват, леле мале. Добре, ще си остана така. Няма му бу... Ооо, не. Чакайте. По принцип обичам червените, обаче тия нещо не са яки. Ми ще остана с тия. Не са толкова зле. Appearance. Така. Имам само тази прическа, имам тази. Не. Може си направя татуировка. Добре, ще си направим някакъв откачен. Това къде е? Ау, отзад, не. На ръката ти бал, дали ще изглежда яко? Съм гледал на крак как изглежда, ама я да видим. Добре, ще го ставим така и на другата лача трябва да сложим. Ето така. Я видим този как ще седи. Да, нека бъдат не всъщност, нека бъдат някакви по-добре. Така.
Да видим. Искам да е тайт. Не, нека бъда отвън. Обичам да съм с дълга буза отдолу. Само че каква да бъде, ето такава. Не, по-скоро. Ето така. Undershirt. Бутонки! Имаме тези. Те изглеждат яко. Но това не ми изглежда черно. Като моите. Ха, добре. С такива ще играем. Аз обичам така да играя. Се направя с едно мен. С бяло. Само дето не съм с тиксо. Айде бе. Не мога да го хвана това. А, фак. Бре, това няма значение. Не, по ръцете не искам такива глупости. Ноуп. И добре. Ние сме готови. Нашият обжектив, я да видим какъв е. Да, за да отучим награди. Дъра, дъра, сточа, дъра. И какво имаме? Get a match rating of 8+. Тренинг матч. Добре. Take at least 10 shots on target, което значи, че трябва да имаме 10 точни удара през сезонния тур. И трябва да спечелим турнамента, което ще бъде много трудно. С това ще спечелим skill moves първото, второто 10 000 последователа и третото накрая трибал. Така. Естествено, тия обжективи са некой знае колко лесни за изпълнение и ще отнеме време, но the life. Глава първа. Да видим. All right, listen up. You've all had your month on the beach. Now it's time to get back to work. We got this tour of the US coming up against some top quality opposition in the International Club Cup. So I don't want to see anyone phoning it in out there today. Gaffer's made it clear to me that no one's guaranteed a place on this team. It's a new season. So if you want to play, you need to perform every time you step onto that pitch, starting right now. If we're going to challenge for the title, rather than just settling for a place in Europe, we need to hit peak fitness levels for the start of the new season. Understand? Тъй, вярно, сър. Hunter, a word. Here you were off sunning yourself in Rio over the summer. Hope you took my advice, kept sharp, not too many trips to the buffet, or we're going to have to remind you how to play this game. Спокойно, бе. Спокойно. To be honest, I'd take an extra training session, boss. Just get that razor sharpness back. I thought you were looking a bit off the pace. Well, no time like the present. Let's get started. Tires up watch on men. Tis makes perfect, lads, and perfection is what we're after. Let's get it done. Аз съм в титулярите, вау. Супер. Да видим. Каква ще ни бъде първата тренировка? Имаме пасчета, добре. Бум. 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 Опа. Тук щях да го бъркам за малко. Само не знам защо тренирам с всички, а не само с Алекс, чу. Давай, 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 раздвижи се. Опа, щях да объркам за малко. И така... Взех ли го? Да. 14 000, excellent, супер. Ами сега какво имаме? Удари. Бум. Мале, изкарах го. Така, сега ще имам отляво. Алеле. Бум. Екселент, супер! Уху, справих се отлично. И сега, какво е това?
А, добре, шпагат. Хе-хе! Ела ми! Ела ми! Бум! Малко тренировка в защита. Айде! Отлично! Плюс ще има още един опит. Супер. А така. Оп, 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 оп. Бум. И колко точки? 5067. Прекрасно, за сега се справяме просто чудесно. О, свърши тренировката. Давай да започваме. Сега опасно на влизане, какво ще стане тук? Добре, справихме се. Добър пас от страна на Хънтър Чо. Да видим какво ще последва обаче. Той дава на Ериксен, той стреля и греда. Вау. Сега добра възможност и... What? Ха-ха, какъв пропуск само направиха тия. А-ау. Е, тука вече. Леле. Извадих и бази късмета. Добре. На повремето сме 0 на 0 и имам само 2 изстрела. И то много, много трагични. Трябва малко да се постегна и да взема да вкарам един гол поне. Сега възможно за Хънтър. Той стреля и... Не точно. Дали ще я вкарам? А? Добре! Добър изстрел беше. Александър пробива! Какво ще направи? Той стреля! Не му се получи още един изстрел! И направо... Току-що ми вкараха гол. Ето как се случи. Вратарят буксира. Тук не разбрах какво стана и ми вкараха. Добре, загубих, но по-важна новина е, че получих доста добра оценка, което е доста добре. Както виждате, имаме 4 зелени палчета. Рейтинга ни е 7.2. Нямаме гол, нямаме асистенции, но показах добра игра и доста изстрели отправих. Я да видим. Така, тук пише ли? 36 тъчес. 90% точност на пасовете, 19 пасове са успешни и имаме един key pass. После имаме 5 изстрела във вратата и 2 извън нея, нито един гол, което е зле. Но пък това, че имам цели 7 изстрела, е много добре. Добре, това беше и следващия път имаме матч. Feels like a very, very long time ago. I really missed your positivity, Lily. You just don't realize what you have until it's gone, n'est-ce pas? So, where are we going for lunch? Oh, I'm gonna have to get out of this, boys. Ah, yes, Philip. Media day for the Premier League's new darling, see? See? Toto, look, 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 it's Alex Hunter. Please, Mr. Hunter, please. Can I have your autograph? Oi, leave it out, right? Just don't let it go to your head, Alex. This team is not about you. It's about us. It's about me, Vika. Добре, забавен си. Еми, пичове, до тук ще се наложи да приключвам с това видео за жалост. Съжалявам, ако е станало твърде кратко, но просто нямам възможност да продължа. Така че надявам се клипа да ви е хареса. Ако така малко харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. И освен това, линк към всичките ми социални мрежи и за FIFA 18 може да намерите долу в описанието. И боли, че видяхте. Бай-бай!